Коледа, ние от екипа на Софика пожелаваме летящ старт през 2014. Незабравими пътувания. Много страст, вдъхновение във всичко, което правите. Много усмивки, много щастие. Sağlık ilk önde gelen şey zaten biliyorsunuz. Sağlık diliyorum. Huzur. Много здраве, късмет. Успехи. Много весели и изпълни положителен заряд дни. Личен успех. На здраве. Каквото не може да си купите с пари, да ви го подарят на Коледа. Нека любовта и всички красиви моменти да бъдат с вас. Lascia che la tua luce brilla nel tuo cuore e si accende tutto il mondo. Мир ви пожелавам и умиротвореност. Да се сбъднат най-съкровените желания. Най-вече здраве и нека всяка нова година ви носи нови предизвикателства и открива страхотни хоризонти. Пълно любов и здраве и срече. И много изпълнените мечти. Една пухкава и бяла снежна Коледа, прекарана с любимите хора. Един самолет. Много позитивно настроение. Много вълшебни коледни и новогодишни празници, които да ви зарядят с много енергия и добро настроение за всички предизвикателства, които ви очакват през 2014. И яхта. На Коледа и през новата 2014 да ви се случват само чудеса. И безброй хубави моменти с любимите хора. Още по-голяма яхта. Любов. Весела, красива и щастлива Коледа. И една, но изпълнена с много успехи нова година. 2014 yılını güzel bir şekilde, güzel bir yıl olarak geçirmelerini diliyorum. Много ползотворни срещи, заради които да имаме много поводи за празнуване. Нека на празниците да бъдем по-добри. Нека спечелим нови проекти. И една голяма къща. Честита Коледа и зимни празници. Само хубави преживявания 2014 година. Към нашия екип да се присъединят нови, позитивни, оптимистични млади хора. И живота за напред да е много по-добър и красив. Нека през този празничен сезон и през цялата 2014 ваши неспирни спътници в живота да бъдат късмета, здравето и любовта. И много успешни партньорства пред новата година. И много поводи за усмивки. Една ползотворна нова година. Здраве и късмет, защото това всички искаме. Нивек. Срещи в успеха. Успех. Весела Коледа и щастлива нова година на всички. Her zaman çok mutlu kalmanızı. И се усмихвайте докато имате зъби. Нивек. Un Crăciun fericit. Vă doresc foarte multă iubire și sănătate. All the best. Merry Christmas, guys. I wish you a lovely Christmas and I hope you get lots of presents and share them with me. Много сняг по планините. Намирайте повече време за забавления. Любов и всичко най-хубаво. И бъдете здрави! Много любов. И водите се. Нивек. И само усмивки. Обичайте се. La mulți ani, un an nou fericit. Feliz Año Nuevo. Srećna Nova godina i novogodišnji praznici. Veseli praznici. Много Натале! Честита нова година! Ve gerçekten kalbinizdeki olan her bir dileğiniz 2004 yılında gerçekleşmesini diliyorum. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.